Здравейте, приятели! В това видео искам да ви разкажа малко повече за една напитка, може би малко подценявана. Това е комбуча. Написал съм по един специален начин. Някои от вас знаят за какво става въпрос, защото така я пише. Сега, това е комбуча грин. Ще я отворя, ще я покажа за нея. Значи, по принцип, комбучите, които са разпространени по света, не са много разпространени, защото имат кофеин, много хора имат проблеми с кръвното, с сърцето. При децата кофеина, значи децата много се пристрастяват към комбуча, докато родителите най-накрая не разберат, че всъщност кофеина ги им действа като бъстер и това е, може би, първа стъпка към после енергийните напитки, като там Monster и Red Bull и много по-евтини тяхни аналози, които децата, нали, първата стъпка е почвайки от тук, преминават към тях, защото усещат една еуфория. За да се избегне това нещо, лично аз подготвям и друга комбуча, която е без кофеинова. Защото комбуча грин съм я нарекал, защото има вътре повече зелен чай. Зеленият чай, за разлика от черния, е по-малко, как да го кажа, така, разтрепваш сърцето и нервната система. И особено в тези графенови, електромагнитни, стресови сезони, когато искаме да си почиваме да спим, излишния кофеин, примерно черната комбуча, която е класическа, не действа добре на тялото и затова може би в последните години много хора избягват комбуча, тъй като тя им влияе нервно не много добре. Така, комбучата билковата без кофеин. В книжките няма да намерите как става, трябва да ви кажа. Значи може да сложите билки, в случая има ройбос и лайк. Но когато имаме гъба, гъбата е с куби, се казва, тя не е гъба, а тя е бактериална структура, която разшифровате какво означава това с куби, ще прочетете. Че един комплекс от дрожди и от гъби, нещо подобно на значи най-близкият аналог, който е на 90% аналог, това е оцетната гъба. И която също не е оцетна, е бактериална. И другата близка гъба, това е кефирината, която по същия начин е един комплекс от млечно-кисели бактерии и дрожди, с които се помагат нещата. Така, но за да имаме комбуча, грин в случай, по-рядко се прави грин версия, тъй като зеления чай по принцип по-елитни сортове, за разлика от черния. Черния чай обикновено комбучата с черен чай се прави много лесно. Взимате гъбата, потапяте няколко пакетчета черен чай, там Golden Lion или каквото решите, става много бързо, добавяте захар и готово. Нищо повече не ви трябва. Така, защо с чай става комбуча гъбата? Имате гъба, в момента тук нямам около мене да ви покажа как изглежда тази гъба, но виждали сте оцетна по същия начин. Освен това, когато имате истинска комбуча, не магазинна, гъбата се седи тук и тя започва да расте. Примерно тук тази комбуча е на 2 седмици, тя си има в нея гъба. Ако я председите после, по този начин и я оставите в водно захарен створ, тя ще започне да расте доста бързо. Отгоре слагате една марля, това са елементарни методи. Сега защо? Отново, в чая има танини. Танините стабилизират тази гъба, за да може тя да стане истинска гъба. Иначе тя се разтваря в цялата, в цялата течност и не може да се намножи, не може да се получат неща. Другия вариант, който аз правя тук нещо хитро, е да добавя допълнително танини, които ги добавям чрез дъбова кора. Дъбовата кора стабилизира нещата. Затова и дъбова кора се използва. Хубаво се използва при правенето на оцет, при правенето на вино, за да не се образуват вътре тези гъбни слузи. Но, имайки тези гъбни слузи, ние ги вадим и ги ползваме стартер на други места. Така че, имайки тук в тази безкофеиновата, имайки допълнителни танини, гъбата също може да се расте. Така, обясних ли тези неща, друг път ще ви ги обяснявам повече. Ако е интересно, разбира се. Сега нека да отворя тази комбуча. Налягането на комбучите не е толкова, колкото примерно на раджевала, на лактолимонади, на други газирани напитки. Тук, как да го кажа, има една не само анаеробна ферментация, по принцип анаеробната не обича кислород и тя се образува въглероден диоксид и този въглероден диоксид дига налягането. Тук също има анаеробни бактерии, но те са по-малко. Има и дрожди тук. Дрождите пък изяждат кислорода и затова ако го оставите дълго време на топло, примерно, тогава бутилката, както и при оцетите истинските, тя ще се свие даже навътре, няма да отине навън.
При друга температура и други условия, тогава пък млечно киселите се чувстват добре и в момента има така сравнително добро налягане. Отваряме. Ето тя фъска. Газировка. Ако бяха разтръскал, може би предварително ще се образува. Има лека газировчица. Дори, вижте, ето гъбата, веднага след като се дигна напитката, отиде отгоре. Вече гъба няма. Така, тази гъба, като се я уловите, всъщност сега мога да ви покажа как изглежда тази гъба. Тази гъба как изглежда. Комбучата е невероятно вкусна. Най-добре се прецедите после гъбата. Сега не знам дали така ще бъде добре или ще го излее някъде. Така. Гъбата е уловена. Ето. Ако я сложите в една такава бутилка, ще се образува и ще се порасне достатъчно повечко. Когато купувате, как да го кажа, купешка комбуча, там имат изисквания, за да няма активна микробиология. Общото те нямат право да ви продадат нищо полезно, нищо активно. И затова там направо я варят и ви стерилизират и никога няма да видите, нали, жива комбуча, също както са в момента и стандартите за новите оцети. В стария оцет винаги се образуваше вътре една гъба. По това се лечи дали един оцет е истински, дали е биологично активен или не. Но много свежа напитка. Приятно сладка, приятно кисела, действа много отводняващо, как да го кажа, задейства бъбреците и чисти бъбреци, черен дроп и така нататък. Комбучето. Тя е много сродна до оцета, така че това е една не млечно кисела, по-скоро млечно кисела плюс оцетно кисела ферментация. Така че, както все едно, примерно пиете риджовелак, в който добавяте малко оцет. Нещо подобно се получава, но вкуса е много балансиран, особено когато е с този. Тук има много хубави чайове. И освен това е доста силна и зеления чай в момента направо ме турбира. Така, веднага дава много хубава енергия. Даже усещам леко опиянение, все едно бира съм пил. Така че тук захарта също ферментира и тя образува леки алкохоли. И затова децата започват да харесват комбучата. Не само заради кофеина, но и заради лекия алкохол. Тук, при тази билковата, най-вероятно този лек алкохолен ефект също ще го има, но ще. Започнах от тази комбуча по някакъв начин да пълтеча, все едно съм пил алкохолна напитка. Освен това ми става весело и приповдигнато. Ще се пе още. Невероятно. Та споменах, че предишни комбучи, които сме правили, обикновено е с някакъв по-евтин зелен чай. Сега тук са пуарета и всякакви други такива чайове, където 100 грама там са по 7-8 лева и така нататък. Но важно е нещо да бъде качествено, а не да пестим, да слагаме някакви евтини неща. Например, 1 кг зелен чай за 5-6 лева, което не е качествена структурата. Друго, не знам дали забелязахте, два цвята са грин комбучите. Това зависи от захарта. Първо, има дестилирана вода, във всичко го правим с дестилирана вода. И друго, захарта. В единия случай мисля, че тук е добавена кокосова захар, която е по-тъмна и дава този по-тъмен цвят. Докато тук има доста по-светла захар, която е тръстиковата. Тя е леко кафеника. Ако беше чисто бяла захар, тогава тази комбуча ще си зеленее. Така. Червеният цвят тук си идва от червения ройбос. Лайката също дава един такъв наситен цвят. И така, хора, аз съм лично много доволен от тази комбуча. Леко охладена предлагате.
Как му отпусна, просто невероятно. Някой от вас да не се оплаши, нали? Особено на деца, ако давате комбуча, ще им действа едно такова отпускащо, може би малко ще се енергизират прекалено много, ще побягате и така, ще им дойде енергия, ще искат със сигурност още и още, но казах, че има такъв ефект. Какво за? Така, улавяте се гъбата, казах ви от това нещо, слагате в една бутилка. Нещо доста важно. По принцип тук исках да се виждат цветовете на тези комбучи, но най-добре е тя да бъде в тъмна бутилка. Да няма достъп до светлина, по такъв начин най-добре зреят, вереят. Ако случайно пък някъде, момент само, ето тук имам една стара комбуча, която вижте, тя седи на топло. Има си гъба, която плува вътре. И погледнете бутилката как се е свила, защото в момента тук е 27 градуса на тази тераса, която е закрита. Ако в тази бутилка, която ви показах преди малко, се добави захар, защото когато комбучата се изде захарта и остане на топло, тя се почва да свива бутилка. Добавяте захар, тогава нещата ферментират, млечно-кислите бактерии, раздуват. Но трябва да бъде на по-студеничко. Оптималната температура за комбуча е някъде 8, 10, 12 градуса. На вратата на хладилника да я сложите идеално. Може и по-студено да я сервирате, ако искате, но вкуса не е чак толкова приятен. Най-приятен според мен е някъде към 10 на 12 градуса, може би, както е при бялото вино. Всъщност комбучата има доста сходни неща и сега се сещам, че комбучата и бялото вино има доста сходна ферментация, затова тук имаме нещо като младо вино. Може би тук има около 2-3% алкохол, което е равно на, да речем, един сайдер. Друго, комбучата, нейната киселинност е по-ниска, отколкото на другите напитки, може би някъде, когато е добре озряла, около 3,2-3,3. Имайте го предвид това нещо. Особено ако се правите кръвни или уринни изследвания, ако сте пили предния ден комбуча, тя доста ще повлияе на вашите тестове. Относно pH, ви казах, относно редукционния потенциал, който е с ОРП метър, имаме в най-добрия случай минус 20, минус 10. Много трудно ще се постигне минус 180, минус 220, които ги има реджовелак. Или лактолимонадите. Тук са по-умерени нещата от към редокс потенциал, но все пак може да се стигне и до отрицателна стойност. Друго, което се добавя вътре, е малко метиленово синьо. Виждате, че тя не е синя напитката, означава, че все пак, всъщност не все пак, а си е точно активна. Киселенността и редокс потенциал правят метиленовото синьо, тъй като той е индикатор за това, го правят напълно прозрачно, активно и така нататък. Това е, хора, мисля, че ме фана прекалено много тая комбуча и затова това видео се проточи доста дълго. Чао!